Отнасяме Ти, Господи, тамян, като символ на нашето пречистване. Дари ни с Твоя благослов, за да станем по-добри и по-отговорни през следващата година. Така както тази коледна звезда е символ на красотата, направи ни способни да бъдем свидетели на Твоята красота, Господи. Приеми, Господи, тези дарове, символ на нашия труд през тази година. Направи всяка следваща да е по-плодородна от предходната. Поднасяме Ти, Господи, купата с остиите и чашата с виното, които на олтара ще станат тялото и кръвта на Твоя Син. Молим Те да увеличиш в нас надеждата, вярата и любовта, които обединяват.